Пасте. Още повече драма. Митков срещу Андреев. Удар на Димитър Митков, 2-2. Моменти в наказателното поле. Николай Минков. Хубави действия на Галу. Още един път топката е подадена успоредно на гол линията и Димитър Митков е на точка. Какъв начин не показва, че Локомотив София има идея как да застраши. Ангел Мартинов стартира. Разберем. Възможност за подаване в наказателното поле. Ето го Димитър Митков, който по-малко от 2 минути след като влезе в игра. И Дано Анскор. Та е със сигурност в 11-ката на Локомотив София, който влиза в наказателното поле и комбинира с Димитър Митков 2-1. Гиндан е в своята зона. Теодор Иванов трябва да спира Кевин Май, който комбинира с Димитър Митков. 1-0 за Локомотив София. Ивайло Найден. Камен Хаджиев с центриране. Димитър Митков с глава. 2-0. Авчев беше затворен. Все пак центрира. Шанс за удар и гол за Локомотив. Ето, че резултат е открит. Митков и Берна също са до топката. Димитър Митков стреля! Гол! Спартак Варна изравнява 76-та минута. Димитър. Към влязъл първото попадение. Чернев, грешка на Чернев и възможност за Димитър Митков да върне един гол. Димитър Митков. Топка над вратата, топка над вратаря и топка във вратата. Трябва да се намесва срещу Роберто Райчев и го направи Милошев. Продължава за Митков. Митков веднага търси Калуян Кръстев, който стартира от собствената си половина, така че тук В днешното дерби. Сега Димитър Митков надбяга Кордоба и влиза в наказателното поле. Пас към Николов. Димитър Митков успя да достигне до топката. Сега центрира в наказателното поле. Антони Иванов се размина. Топка за Митков. Той преодолява Рендейро. Спартак наистина ще има възможност за попадение. Колто обръща се, стреля. Топката е избита от гол. Димитър Митков за Бернардо Колто. Центриране на Деян Лозев към паклонате. Митков, той с гръб към вратата. Ще може ли да отправи удар? Това прави Филип Лес. Топката в предни позиции. Димитър Митков успя да овладее и да се справи с Кобрат Юнашчев. След това намери колко силите си за следващите тежки сблъсъци. Митков преодолява Живко Атанасов, подаване към Бруно Франко.
Линцет. Норвежеца можеше да отиграе и по-добре. Димитър Митков стреля от сериозна дистанция. Митков с опасен удар. Аут. Диагонален пас от Божидар Кацаров. То е много добър диагонален пас, трябва да подчертаем. Юлиан Ненов с топка на близката града. Отново Бруно Франко и отново центриране към Димитър Митков. Той успя да играе с глава. И какъв късмет!